днес патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Благодаря, че дойдохте бързо. Имаме двойна беда в тунелите. Дани Екс се движи без контрол, а ролера не може да си спре кънките. О, не! Ролера, кой е това? Госпожа Марджери, прякорът и когато била шампион по кънки. Така, за тази мисия ще ми трябва шпионин Чейз. Шпионин Чейз приема с чест. Ще ми трябва и маршал. Поемам с план. Чудесно! Без патрул, поема контрол. Радвам се, че сте тук. Не сме виждали Дани и госпожа Марджери, откакто слязоха в тунелите. Чейз, намери тези кънкьори бегалци. Той вярно, Райдър. Дрон! Движим се много бързо и не мога да спра! Дръж се и ми дай пуловера! Пуловер, разпади се! Ето ги идват! Маршал, Чейз, ще ги спрем! Няма защо, Дани. Когато ти трябва да спрем ракета, извай за помощ. Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.